В Библията е написано следното нещо. Този, който е богат, ще стане още по-богат. А този, който е беден, ще му се отнеме и той, което има. Вярно ли е това нещо? В определен аспект, да, това го прави нашето подсъзнание. И вие сте свидетели на такива неща. Например, Илон Мъск. Колкото повече има, толкова повече има. Или погледнете клошарите, които са по улиците. Те със всяка следваща година са имали все по-малко и все по-малко. И в един момент са го изгубили. Човек получава някакво нещастие, получава някаква загуба и след това той се съсредоточава на нея и започва да се вглъбява именно в нея. Но коя е подосновата на това нещо? Подосновата на това нещо е, че самият човек се чувства беден. Този, който е беден или този, който няма, ще му се отнеме и той, което има. Какво означава този, който няма? Става въпрос за това, че самият човек чувства и знае, че няма. Тук работи съвсем различен механизъм. Това е вътрешно себеусещане за самия себе си. А този, който е богат, защо той е богат? Той не е богат, защото той има, а той е богат, защото той знае, че е богат. Разбирате ли малката разлика? И всъщност тя е ключът. Тя определя какво след това ще става с реалността на този човек. Човекът, който знае, че е богат, той просто знае, че е богат. Той просто си върши своите дела. Този, който е беден, получава доказателство, че е беден, той го затвърждава в себе си, убеждава се още веднъж, че е беден и продължава надолу. Тоест самият човек, който е беден, той сам допуска тази мисъл. Когато изпадете в състояние на липса, на недостиг, от тази точка, в която се е получило това нещо, вие в какво състояние, като цяло, телесно, умствено, нагласа, вие продължавате напред. Ако вие продължавате в състояние, че аз нямам и на мен не ми достига, най-вероятно това ще продължи да се получава. А този пък, който получи нещо хубаво в живота, независимо дали е финансова облага или нещо хубаво му се е случило, в този момент той трябва да укрепи в себе тази вяра и да я превърне в знание. И това е ключът да може следващия месец, следващата година това нещо да се повтори и той да преумножи своите блага и своите богатства и своите ценности.